Здравейте, деца! Днес ще ви изиграем част от Малкия принц. Чували ли сте за него? Малкият принц идва от една много далечна планета. Много мъничка планета. Голяма, горе-долу колкото една къща. Там той обича една роза. Розата е суетна. Понякога проклета, но много красива. И малкият принц я обича много. Разбирате ли? Между другото, розата също го обича. Просто не го показва. Един ден малкият принц се скарва с розата си и тръгва да обикаля различни планети и да се запознава с тези, които живеят на тях. И днес ние ще ви изиграем момента, в който той стига до нашата планета Земя. Знаете ли как изглежда малкият принц? Виждали ли сте го преди? Малкият принц има руси кадрици и синьо на метал. Здравейте! Аз съм малкият принц. Преди малко пристигнах на вашата планета. Как я наричахте? Да, Земя. Красива е. Как е да се живее тук? Добър ден! Добър ден! Аз съм тук. Коя си ти? Много си хубава. Аз съм лисица. Ела да играеш с мен. Спри! Не мога да играя с тебе. Аз не съм опитомена. Извинявай, какво значи да опитомяваш? Ти не си тукашен. Какво търсиш тук? Търся хората. Хората! Те имат пушки и ходят на лов. Това е много неприятно. Аз не харесвам хората. Те също те отглеждат и кокошки. Аз харесвам кокошки. Ти да не търсиш кокошка? Не, аз търся приятели. Какво значи да опитомяваш? Да опитомяваш, значи да се свържеш с другите. Да се свържеш с другите ли? Да. За мен сега ти си само едно момче. Приличаш на всички останали. Безразличен си ми. И аз за теб съм една лисица, която прилича на всички останали лисици. Нали така? Но ако ме опитомиш, за мен ти ще бъдеш единствен в света. За тебе аз ще бъда единствена в света. За мене ти ще бъдеш единствен в света. За теб аз ще бъда единствен в света. За теб аз ще съм единствен в света. За мен ти ще си единствен в света. Започвам да разбирам. Има една роза, мисля, че тя ме е опитомила. Възможно е. На Земята могат да се видят най-различни неща. То не е на Земята. На друга планета ли? Да. Има ли ловци на тая планета? Не. Това е страхотно. Ами кокошки? Не. В света нищо не е съвършено. Аз ходя на лов за кокошки. Хората ходят
на лов за мен. Всички кокошки си приличат и всички хора си приличат. Но ако ти ме опитомиш, животът ми ще стане слънчев. Ще разпознавам стъпките ти сред стъпките на всички останали. Ще си единствен за мен. Виждаш ли тези житни ниви? Ти имаш коса с цвят на злато. И когато ме опитомиш, житото, което е златисто, ще ми припомня за тебе. Моля те, опитоми ме. Добре, но няма много време. Трябва да потърся приятели и да проумея някои неща. Ако искаш да си имаш приятел, опитоми ме. Само когато опитомиш някого, можеш да си му приятел. Само когато опитомиш някого, можеш да си му приятел. Добре. Какво трябва да направя? Трябва да бъдеш много търпелив. Окей. Отначало ще застанеш малко по-далеч от мене. Аз ще те гледам с крайчица на окото си и ти няма да казваш нищо. Но всеки следващ път ти ще можеш да заставаш малко по-близо. Добре е, когато опитомяваш, да идваш по едно и също време. Защо? Ако идваш, например, в 4 часа, след обед всеки ден, аз още от 3 часа ще почна да се чувствам щастлива. Но ако идваш в различно време, никога няма да знам кога да приготвя сърцето си. Необходими са обреди. Това ли е обред? Да, Опитомихте! да, опитоми ме. Нали знаеш, че наближава момента, в който ще си замина от тук? Аз ще плача. Ти си виновна. Аз не ти желаях зло. Ти поиска да те опитомя. Разбира се, Но ще плачеш. разбира се. Но тогава ти не печелиш нищо. Печеля поради цвета на житото. Нали знаеш, казах ти, житото винаги ще ми напомня за теб. Сега ти си единствен за мен, така както твоята роза е единствена в света за теб. Нали? Да, другите рози са много, но са празни. А моята роза е единствената роза за мен. Защото съм я опитомил и е станала мой приятел. Да, защото нея си поливал, крил под стъклен похлопак, пазил с параван. Да, защото точно нея слушах да се оплаква, да се хвали и понякога да мълчи. Защото тя е моята роза. Сега ще ти подаря една тайна. Най-хубавото се вижда само със сърцето. Най-същественото е невидимо за очите. Най-същественото е невидимо за очите. Ще го запомня.